Орио. Съвкус. Кока-кола. Кока-кола. Майтари. Кока-кола. Майтари. Кока-кола. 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 Капа-клус, бажи вече, майка. Кока-кола. Мята. Старбъкс. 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 Кастана стана. Нутела. Нутела. Спрингълс. Прингърс. Сникърс. Сникърс. По-силно. Сникърс. Точно, така. KFC. Кейси. Аз го казвам. Макдоналдс. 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 Знаеш как го казваш, ще давай. Макдоналдс. Макдоло. Макдо. Макдоналдс. И аз съм зак. Макдоналдс. Макдоналдс. Така. Айде кажи чао на хора. Чао. Благодаря.